Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост е бившия шеф на разузнаването, а сега член на ръководството на БСП, на изпълнителното бюро на партията. Бриго Аспарухов, здравейте и добре дошли. А започваме с най-горещата и най-трагичната тема, която смути съня на целия свят, според мен. Това е атентата в Истанбул, където загинаха повече от 40 човека и жертвите продължават да се увеличават. Според вас, толкова близко до нас, толкова много атентати, толкова рискови, толкова добре организирани, създават ли риск за целия регион или те са насочени конкретно към Турция и някак си ние минаваме в подножието, в покрайнината на драмата? Да. Аз лично считам, че това е насочено към Турция. Защото ислямска държава, която вече е държава, колкото и да ни е приятно, да не е приятно да го признаем. И ИДИЛ да я наричаме, и ДАЕШ да я наричаме, си е държава. Да я наричаме, си е държава с всички почти атрибути. Турция, от друга страна, се ислямизира. И това е процес, който продължава вече няколко години, отива към своя край. Ердоган определено се стреми към това и към едновластие в държавата. И аз си мисля, че една от причините, която би могла да бъде, е тази политика на Турция, която тя играе в Сирия с намесата срещу кюрди. Там някъде трябва да се търси и първопричината защо ИДИЛ атакува Турция. Да, вие казвате сам, Турция се ислямизира. Ердоган е представител на една, макар и умерено, ислямистка партия. И защо тогава ислямска държава удря точно една ислямизираща се държава? Защото ислямска държава чувства, че може би нейното поле ще бъде изместено от Турция. Разбирате ли, това е... конкуренция, казвате. Някакъв вид. Това е една друга гледна точка, която мисля, че трябва да се разсъждава и върху нея. Разбира се, това е 10% може би от истината. Втората причина може да бъде нерешаването на кюрдския въпрос в Турция. Не казвам, че кюрдите са извършили подобно нещо. Но имаше и такива обвинения и това е поредният атентат. За съжаление, този взе най-много жертви. Лично за мен няма обяснение защо се извършват атентати срещу на такива места като летището, в което може да се предполага, както и излиза, това са пътници от различни страни, които не са мюсюлмани. Но ето и това е целта на радикалните ислямисти, които удрят там, където най-много боли. А всъщност ето невинни жертви, деца, майки. И това всява паник. И това е тяхната цел, това е тяхната политика. Добре, веднага след атентата, ако обърнахте внимание, главният прокурор Цацаров и шефа на Комисията по вътрешна ред и сигурност Цветан Цветанов в парламента настояха за спешно приемане на този антитерористичен закон, който МВР е публикувало на сайта си за обсъждане. Този закон обаче е много спорен. Вие сте чули, предполагам, много от аргументите, че срещу някаква сигурност, която е имагинерна, защото сигурност няма в този свят 100%, ние получаваме абсолютно ограничение на свободата си. Цацаров го нарича разумно ограничение на свободата, но, примерно, Михаил Кимджиев го нарича отнемане на Конституцията. Крадат ли Конституцията? Ние можем да си приемаме всякакви закони. И антитерористични, разписани по най-добрия начин, изглеждащи и демократични, и нарушаващи правата, без всяко значение. Въпросът е, че тече един процес в Близкия изток, в Европа, който носи тероризъм. Как да се организира държавата, за да не допусне подобно нещо? Ми чрез своите служби. Това иска много пари. Иска много сериозна координация с всички европейски служби. С всички извън европейски служби. Ето последния пример за този, който е бил в България и който взриви на летището, самовзриви. Това е един добър пример. Аз не считам, че координацията между европейските специални служби е вече на такова ниво, което може да ни дава максимална защита. Все още не е постигнато това сътрудничество. Все някак си ни бяга обмена на информация. И считам, че истината е там.
трябва открито да се осъзнае тази невероятна заплаха за Европа и да се даде указание на службите да се сътрудничат откровенно, честно и да обменят информация. А нашите служби добри ли са според вас? Ами доколкото може да се каже, че работят добре в съответствие с държавата на държавата си. Но вие не ми отговорихте на въпроса за този закон. Отнемането на толкова много свободи, даването на възможност по обосновано предположение да бъдем проследявани, да ни бъдат отнемани сим-карти, военните да получават полицейски функции, въобще да загубим абсолютната си свобода, ще ни помогне ли? БСП изрази вече позиция по този въпрос и аз считам, че тя е правилна. Не. Не бива да се ограничава така драстично правата на хората. Затова казвам най-общо, че един закон, какъвто и да бъде, каквито ограничения да имат хората, няма да бъде да постигне целите си, ако не осъзнаем голямата опасност. А вие видяхте ли картата, която Ислямска държава разпространи, в която за спящите клетки на Исляма и за най-голям риск от тероризъм бяха посочени страните основно от Западна Европа? Но ние сме в жълтия, така да се каже, междинния сектор. Спящия сектор. Спящия сектор. Да. Има ли тук според вас така наречен? Аз помня един доклад, който беше по някакъв начин станал публичен на ДАНС, ако си спомните, който категорично говореше, че има. Е, наивно е, ако считаме, че спящи клетки на Исляма. Наивно е. Наивно, твърде наивно е, ако се успокояваме с това, че у нас няма. По-скоро като че ли няма защо да ни удря все още. Сигурен съм, че има. Отивам малко по-напред. Сигурен съм, че има, но това са само приказки. Добре, а логика по-скоро. А как се съотнася към целият този тероризъм, към бушуващия свят, към страха, към паниката и ужаса? Това, по което се случи с референдума в Великобритания, който гласува за излизането на страната от Европейския съюз. Може ли да направим някаква връзка? Каква връзка може да се направи? Може ли Великобритания... Освен, че ограничават имиграцията, видяхте сега. Да, това е връзката, но аз искам да кажа нещо, което до сега не се избягва като че ли от анализите. Великобритания винаги е била много трудна като път към Европейския съюз. Когато се създава Европейската икономическа общност, наречена тогава, 59-та година Великобритания създава Европейската асоциация за търговия, така наречена ТЕФТА. Забележете, в противовес на Европейската икономическа общност. След това извървява един много дълъг път. Чак 73-та година става член на Европейската икономическа общност, Великобритания, и се присъединява с голяма неохота. С 20 годишно закъснение, почти 20 да. Годишно. И от тогава Великобритания винаги търси като че ли някакво особено място в тази общност. Никога не е, т.е. било е лошото дете. Така че аз считам този процес, който се случи сега и завърши с гласуването за излизане на Великобритания от Европейския съюз, е било жаравата, от която пламна сега. Никога не е угасала, искам да кажа. Те винаги са гледали на себе си като на империя, с основание, без основание, която трябва да има особено място в Европейския съюз. Тъй като това не се получи, те решиха да ударят в четирите свободи на Европейския съюз, т.е. движението на хора, т.е. срещу имиграцията. Поискаха специални права, специални пълномощия, специални привилегии, европейците казаха не. И изведнъж Европа, като че ли добре и дойде това, и каза, айде сега, след като сте гласували, тръгвайте си по пътя и ни освобождайте от вашето присъствие. Други видяха възможност да изгонят лошото дете и да овладеят Европейския съюз. Мисля, че Германия, Франция правят такива опити успешно. Но аз не виждам трагедия в това. И не бива да гледаме на излизането на Великобритания от Европейския съюз като на нещо трагично, което може да се последва от други. Както виждате... Защо не може да се последва от други? Не, може да се... Популизма може да наделее, но... Дължен съм да заявя, че лично аз и моята партия сме категорично за запазване на тази на членството на България в Европейския съюз. Разбира се,
с изискването да се използва този пример на, с Великобритания и да се отиде на драстични реформи. Освен това, искаме се, което и правителство да управлява в България, да използва тази общност, наречена Европейски съюз, за най-добро постигане на националния интерес, а не за слуги наш. Сега, като заговорихте за БСП, за новото ви ръководство, вие обнадеждели сте от избора на Корнелия Нинова за лидер на БСП? Оптимист съм. Кое ви дава основание? От това, което видях, от това, което срещнах, от това, което говорих с хората. Виждам, че между другото, това, което се говори в БСП, че има разделение, че има групи, които воюват помежду си. Да, но това знаете ли какво говори? Се не казвайте, че няма, защото... Не, има. Има, разбира се. Има. Това го знаят всички, които да по-внимателно следят. Въпросът е на каква основа става това? На каква става? Ами на това, че БСП е жив организъм. Жива партия. Ако беше мъртва партия, как да има групировки, които воюват? И аз съм убеден, че тази борба не е на безпринципна основа. Едни виждат пътя на БСП в една посока, други го виждат в друга посока, но всичките посоки водят в лявото. Колко не отиват ляво? Надясно. Защото подозират... С цялата условност на лявото и дясно. Че Корнелия Нинова в крайна сметка представлява дясното крило в БСП, така да се каже. Така се говори. И тя сякаш, за да опровергае това, отиде да сложи венец на паметника на Тодор Живков, отиде на конгреса в Москва на един на Русия. Закачате с Тодор Живков. Не се закачам. Това са факти, снимки, документи, господин Аспаров. Много е лесно с един такъв случай да се препрати цялата политика на БСП в далечното минало. Не е така. Не е така. Правец. Не е така. Корнелия Нинова, аз избягвам да давам оценки, но ние имаме работа с една изключително подготвена, интелигентна жена. Отгоре на всичко е хубава. Привлича внимание. Излага своите мисли много правилно, много точно. Дава, отваря прозореца към бъдещето, а не затваря вратата към миналото. Не знам дали го разбирате. Тоест, аз добре го разбирам. Тя иска да гледа напред, а не да рови назад. И в този смисъл ние няма да воюваме с хората, които считат, че преждевременно им е отнето ръководството на партията. Имате предвид Миков, нали? Имам предвид, защото няма да воюваме и няма да се подаваме на такива неща. Само на финален въпрос. Според вас, доколко автентична е битката с ГЕРБ, която води Нинова и новото ръководство? Защото мнозина смятат, че на практика всичко върви на там, че след следващите парламентарни избори ще има коалиция ГЕРБ-БСП. Битката, опозиционната битка е истинска. Тук няма дволичи. И не случайно ние прокламираме, че всичко на масата, открито, не зад кулисно. Но трябва да се има предвид нещо друго. България няма бъдеще като еднопартийно управление. Който си мисли, че България може да бъде управлявана от една партия в бъдеще, дълбоко се заблуждава. И когато унищожиш терена за разговори, дали с десни, дали с центристки, дали с леви партии, не е добре. И затова последно изречение. Ние сме решени да изберем един президент, кандидат за президент, който да има държавническо мислене, а не като този избрани от ГЕРБ Плевнелиев, който твърди, че Черно море е страхотно опасна зона и едва ли не Великобритания, излизайки от Европейски съюз, започва поредната четвърта война. Или в неговата глава това беше. Така че ние искаме един президент, който ще върне държавността, ще работи за връщане на държавността в България, и няма да създава, рискове за държавата своите изказвания. А може ли да не е от БСП този президент? Няма да бъде от БСП. Такова усещане имам. Той ще бъде човек равно удалечен от всички леви партии. Най-вероятно такъв го виждам. Но това е лично мнение. Благодаря за този разговор. Изчакайте кратки реклами и обещаното продължение за този разговор, който един монах твърди, че Ванга и Дънов са предтечи на Антихриста. Сега
обещаното продължение от един предишен разговор. Не можахме да стигнем до втората част на предишния разговор, затова сега ще го направим. Иерусхим у нас, Димитрий Зографски е при нас. Вече знаете кой е той. Добре дошли. Добре. Това, което не казах обаче миналия път, за да знаят хората кой сте вие, че вие сте пианист. Играли сте футбол, математик, завършил с пълно отличие, роден сте в центъра на София, завършил сте международни икономически отношения в УНСС, владеете няколко езика, шахматист сте. Как е толкова светски образован човек от центъра на София тръгна към Бога и му се отдаде? Ами, защото човек преди да е намерил Бога, има като някаква пропаст в сърцето си. Тази пропаст той се стреми да я запълни по всякакъв начин. Сколкото даже виждаме сега какви екстремни спортове са измислили хората, именно заради това, защото тази пропаст е голяма в нашето сърце. Но този, който може да я запълни, е единствено Бог. И когато човек това го осъзнае, той вече и всичко друго изоставя, защото ние сме създадени за Бога и Бог за това ни е създал, да бъдем щастливи в Него. И именно това и ме накара, нали, въпреки, нали, тези всички неща, с които така аз съм търсил да запълня тази празнина, в един момент... Вие много добре сте се справили с всичко. Били сте чудесен пианист, чудесен шахматист. Между другото, прочетох, че сте се занимавали с трансцендентални медитации. Като бях студент, търсих много. Аз казах ви, че преди да стана християнин, аз съм търсил навсякъде истината. Просто това ме вълнуваше. И действително, занимавал съм се и с трансцендентална медитация, и с други там езически, общо взето, източни практики. Но пак казвам, сърцето ми не беше спокойно. А когато прочета книгата на Свети Серафим Саровски, за Свети Серафим Саровски, тогава някакси нещо ме докосна. И тогава почувствах, че аз съм намерил това, което съм търсил. Почувствах, че съм намерил Бога, който винаги съм търсил, и това е истинския Бог. Тази книга, след нея, вече се промени цялото ми така желание въобще какво ще прави в живота от сега нататък. Появи се идеята за монашество, така че това беше по време на студентските ми години. Почувствайки това силно желание за монашество, за християн, за следване на православния аскетически път, аз оттам нататък оставих всички тези неща. Обаче, отче, мнозина казват, че медитацията е нещо, което страшно им помага. Вие сте го правили, аз не съм го правила, да. И не мога да говоря и да споря, но имам приятели, които медитират, да. И твърдят, че се чувстват прекрасно след това, че се освобождават, че напрежението им изцяло изчезва. Вие сте го практикували. Да. Нямате ли това усещане за спокойствие след медитация? Значи, именно това са лъжливите усещания, с които всъщност това е една примамка, защото аз пак ви казвам, че ако ти тръгнеш в сферата на тъмнината и там все пак няма някаква лукава примамливост, то ти бързо ще разбереш, че това е действително тъмнина и би я напуснал. Но именно тези усещания, които в началото дори може да са много силни, са примамката, която много хора ги кара да продължават да се занимават с тези неща. Не се ли чувствахте добре след медитация? Не ви ли се не просветляваше? Не изпитвахте ли спокойствие? Слава Богу, че не ми е просветляло много, защото то ще на практика да е потъмняване това нещо. Бог ме е пазил, защото е виждал, че все пак аз търся истински неговото присъствие, неговата благодат. Аз ви казах, че медитация прилича на един така войн, който се съблича от цялото си въоръжение. В молитвата, в християнската молитва, ние насочваме цялата си душа, цялото си сърце към Бога. Това е като една стрела, едно послание. Господи, помогни ми, Господи, бъди с мен. И това е силно послание нагоре, в една посока. При медитацията е точно обратното. Едно събличане от това, което Бог ни е дал, събличане от своите мисли, събличане от своята личност, даже, защото се казва, че в медитацията трябва да оставим всякакви странични мисли, да се оставим да ни води, така да почувстваме някакво даже и друго присъствие. Има и езически елемент в много от медитациите, в които се призовават езически божества. Примерно в обществото за Кришна съзнание се призовава техния Бог, който е езически Бог, и това е лъже Бог. Това е всъщност тъмна сила. В много други също практики на медитация се призовават различни божества, които обаче това не е истинския Бог. Не е Бога създал небето и земята. Не и е какво Бога се случва с човека? Той губи ли се? Те казват, моите приятели казват, че се чувстват по-съсредоточени, по-уверени, по-спокойни след медитация. Значи, пак е въпроса какво ти си тръгнал да търси, защото Бог дава общо взето това, което Бог не ни лишава от свободната ни воля. Ако ти не си тръгнал да търсиш истината, а някакво така спокойствие и така нататък, Бог позволява това да се случи. Не, че иска да го направи, но Той позволява да се случи. Както е, ако един човек е убиец, Бог позволява този човек да е убиец. Вие преди малко говорихте за този терористичен акт. Бог позволява да се случи, но не го иска.
Значи имаме свободна воля. Бог насила не ги кара хората да се обърнат към Него. Това не е Бога на исляма, който насила заставя хората да го следват. Това е Бога на любовта. Този Бог на любовта иска нашата свободна воля да се обърне към Него. Именно затова казвам, че при медитацията, очевидно, желанието на вашите приятелки не е било просто да търсят истината, да намерят Бога, да намерят същността на нещата, а просто да получат някакво временно успокоение от техните проблеми. Те това и получават, но те не получават това, за което сме създадени. Ние сме създадени за едно любовно общение с Бога, нашия Създател. Добре, вие обаче сте издали книга, и в която казвате, че Ванга, пророчицата Ванга, както я наричат мнозина, и Петър Дънов, учителя, както го наричат мнозина, са предтечи на Антихриста, че са лъже пророци. Обяснете, дайте мотиви за това ваше твърдение, защото как така в християнството ние признаваме пророчествата на нашите светии, православието? Защо един светия да може да има пророчество, а отричате това да го правят Ванга или Дънов? Да, каква е логиката? Да, логиката е такава, че Бог ни дава една заповед, и тази заповед е да различаваме лъже пророка от пророка. И тази заповед е много важна, защото казва, в последното време ще се явят много лъже пророци, за да могат да прелъстят, ако е възможно, и избраните. Нали? Ще вършат и чудеса даже. И затова... Ванга е познавала, казват мнозина. Аз и това, и от това нямам опит, но съм чувала хора, как познам и помогна ми. Безспорно е познавала. Това го показва и професор Лозанов, който изследва много от нейните така предсказания и изчислява, че около 80% от това, което тя казва, е вярно. Проблема е следния. Кой е източника на тези познания? Защото в Светото православие знаем, че има само два източника на свръхестествено познание. Един от тези източници е Бог. Той е именно който общува със светиите. Другият обаче източник го виждаме при гледачки, баячки, екстрасенси и така нататък. Православието го нарича тъмна сила. Самата Ванга, когато говори за своите трансове, тя именно говори за сили, и като при това сама казва, че тя се плаши да изпада в транс. След транс не се чува, не се чувства добре, чувства се с униние, страх, тревога. Всички тези признаци, според примерно свети Антони Велики, който е живял в 4 век, това са признаци на общение с тъмни сили. Аз ще ви кажа няколко примера, за да не съм голословен. За Ванга, примерно, се пише и това от нейни поклоннички. Аз не съм търсил нарочно да изобличавам. Аз съм търсил едно безпристрастно изследване за това, кой всъщност действа чрез нея. Дали е Бог, и тогава, разбира се, трябва да признаем, че тя е светица, или съответно е тъмната сила, и тогава трябва да се пазим от това, което тя върши, и да го така изобличим. Специално за Ванга аз ще ви кажа 2-3 случая, които са много интересни. Те са документирани. Един от тях е, който се е случил през лятото на 1994 година с един мой познат, Борислав Борисов от Лом, който е бил тогава послушник в Роженския манастир. Той казва, дойдоха два рейса хора и от този край, и между тях беше и Ванга. Аз още тогава, казва той, имах подозрение за това, кое е Ванга, че това всъщност не е Божий човек. И всички влезаха да се поклонят вътре на чудотворната икона, знаете, която е в Роженския манастир, но Ванга остана настрани. И аз казвам, лелю Ванге, ела да се поклониме на иконата, да се помолиме през Света Богородица. Тя казва, не, изморена съм. Аз обаче исках да видя действително, все пак това са 5-6 метра до иконата. Какво означава изморена, след като тя до сега изминала такъв път, пък сега изведнъж изморена. И извикал свой брат и казва, айде, лелю Ванге, сега ще ти вдигнем. И тя изведнъж казва, почна да вика с такъв неистов глас, че вика, аз даже сега като разказвам, тръпки ме побиват. Казва, силата ке ме остави, силата ке ме остави. Значи какво начало силата ке ме остави? Коя сила ще остави човека, ако той иска да се поклони на Пресвета Богородица? Очевидно бесовска сила. Втори случай, който също е много интересен и който също говори за това нещо, това го е разказал професор Александър Дворкин, който е професор към сектоведение към Руската православна църква. Той казва така, веднъж бях при дядо натъмил поколния Невроковски митрополит, и бях при Ванга всъщност. Бях отишъл при Ванга, а в това време влиза митрополит Натанел с частица от Светия кръст. И в момента, в който той влезе, казва Ванга, която не можеше, тя е сляпа, не е можала да види кой влиза, изведнъж казва, огън ме гори. Махне този, който влезе, веднага да излезе. Това, което влезе, огън ме изгаря. Огън ме изгаря. Веднага да излезе. Това, казва той, аз съм готов. И той го описва това нещо в своите книги. Значи, какво означава огън да гори от Светия кръст? Кого гори огъня от Светия кръст? Гори нечистата сила. Има други случаи, които са описани от нейни поклоннички, примерно Величка Ангелова, която е голям поклонник на Ванга.
Ванга. Тя казва, в един момент Ванга пред мен почна да купи кости, да ръмжи като куче и да казва, нали, че ще стори зло на хората, които около са нас. Значи това са типични случаи на обладаност. Обладаността е тогава, когато човек не може да контролира себе си, когато той действително е като един приемник на някаква чужда сила. И именно в тези моменти Ванга е познавала действително. Аз не казвам, че тя е шарлатанка. Да. И тя ако е помогнала на хората. Точно това е примамката. Аз преди малко ви казах за една примамка. Няма как тъмните сили да примамват към себе си хората, ако казват, иди сега, руши, убивай, кради, нали, извърши всичко лошо. Това, което те всъщност помагат, е някаква привидна помощ за какво? За едни, честно казано, житейски проблеми. Къде ми козата, къде ми... Какви козата, хора, за здраве, посочвала и лекари, при които да точно отидеш. Така. Знаете ли как са целили истинските светии? Знаете ли как са цели? Целили се с молитва, веднага са се молили на Господа, с кръст може човек, който е много бил тежко да се цели. Тя какво е правила? Казвала е, кой лекар може да помогне. Като... И е помагал често. Не, така, сега, знаете ли колко от нейните пророчества, така наречени, не са се сбъднали, са доказано неверни? Аз примерно мога да ви кажа, през 1973 година е предсказала, че СССР ще навлезе в Чили, което не е станало. Госпожа Рада през 2007 година, говори за своя приятелка, която е отишла при нея, от 10 години нямала деца. Ваня казва, ти няма да имаш деца, по-добре си осинови. Казва, след една година тази жена роди близначета, момче и момиче. Значи, до сега много се говореше за това, че Ванга познава, но пак казваме, кой е източника на това познание. А Дънов защо? Дънов защо не признавате? Наричат го учителя, следват го, да. Казват, че той има съвети за чист начин на живот. Да, значи точно това е, че Господ казва, че много мнозина ще дойдат в мое име, казвайки, че съм аз. Но самия Дънов, примерно, говори за себе си, преди 2000 години дойде сина, сега дойде бащата. Или пък има такива действително... А ако се бунтувате срещу това, че той се е припознал... В божествена сила? В много случаи, да. Той се е мислил за Бог и дори е казвал, че моите крака мислят по-добре от вашите глави. Той е казвал, аз съм насякъде в растенията, в звездите, насякъде съм аз. Значи той има действително... Какво означава антихрист? Това е човек, който се представя вместо Христос. Анти, значи вместо. И именно той се е представил като Христос. Разбира се, на няколко места той има толкова открито богохулни изказвания, че не случайно Българската църква, която е много търпелива църква, през 1922 година тя открито го... Да, тя открито го обявява за отлъчен. Защо? Защото той е имал естествени духовни дарби на лидер. Той е имал тези дарби, имал е и силна хипнотична способност, която е била доказана. И той е имал открито антихристиянски изказвания. Аз затова ви казвам, че е претечен антихриста, защото антихриста той ще представя себе си за Бог. Тоест това, което правил Дънов на едно местно ниво, сравнително, това ще прави антихриста на едно много по-голямо глобално ниво. Аз затова го наричам предтеча на антихриста, защото разбира се, самият антихрист ще дойде в края на времето. И добре е да познаваме тези неща предварително, за да може да, когато дойде действително, пък това време да може да разпознаеме опасността. Благодаря ви за този разговор. Много въпроси поставихте. Сигурно ще го продължим отново. Благодаря на вас, че отново избрахте Лице в лице. До понеделник. Имайте хубава събота и неделя.